Ей, Таше. Как ще разберем, че тази е най-сладката? Ей, сега ще ти покажа. Вой, Иван, да не навидат. Тази е перфектна. Айде да тръгваме. Ма чакай, няма ли да платим? Ти добре ли си, бе? Човека има работа. Плюс това тук е пълно с дини, той няма да усети. Една, види как му липсват. Хайде. След има няма 4-5 часа е готова хладина. Иван, имаме нужда от нов хладилник. Че на то с какво е? Айде тогава вземи охлади сиренето. Още не мога да повярвам какво направи. Къде да знам, че сиренето те ще се раздроби в легения, ма? Виж, и то си много симпатичен. Че какво му е симпатичното на този шапшал, ма? Виж го какъв койрук има на главата. Без за хладилника говори, бе, малумник. Справили сте се на най-предпочитаните ни хладилници. Точно тези са от списъка ни с горещи летни предложения на Техномаркет. Хладилниците на горение са супер функционални и с страхотен дизайн. Да, ама въпросът е, охлаждат ли? И още как, лятото тази зима за всеки продукт, който сложите в него. На мен лично много ми харесва, а?